Ще дигнете 20 секунди, така 400 метра за четвърт миля. Сега можеш ли на обратно? Айде, върти обратно. Да, тук да е обратно. Дай усмивка за архива! Усмивка за архива! Нищо! Майче, тази е бързо. Внимай, ще педариш гумата. Аз ще ти взема билет, няма да ти. Леко дясно, леко дясно. Да не падне бариера. Давайте на руски рулет. Добре, че снимам, то отървах бутането. Може, може, вдясно. Вдясно и ще мине. Все направо и ще мине, ще има много място. Отпусни малко за боя, ако искаш да мога бутне. Отпусни за боя, върни малко. Да не е от тук. Дясно. Вселената до пето играш. Така ме да. Дава Иво, добра тренировка. Хубав workout, па и сте ячки с Митко. Хубаво да рано върти, не е напълен да ми го върти. Тук не мога бутне. Точно така. Да, само да не стъпва върху плочки. Върху тия... Аз снимам. Не мога да помогна с да. Аз ти, Сашо, защото правим видео за евента. Няма кой да прави тук видео за евента, освен нас. Ай, достатъчно американски коли съм бутал през живота си. Днеска не бутам. О, здрасти! Добре дошли! Здрасти! Така също се кара по родео драйв. Колко професионално да направи? Сашо, какво ще кажеш за цвета? Малко странен цвят, но на Hot Rod мотива много. Нали? Да, толкова слънце. Нали? Митко, страхотен салон. Перфектен минималистичен салон. Що му звучи от цехния, Да, една дума не мога да кажа. Вилнер последните години прави добри неща. Да, за пример мога да дам моята птица. Така ли? Тавана и волана. Да. Защото преди 5-10 години се беше развихрил яко кич. Така ли? Аха. Да, бе. Баклави като на реване, идеално. Както съм така добре облечен. Да, друг път няма да ме видя така. Виждаш, чакай да ме снимаш само тебе, човек. Добре. Не мога да включи или кой ли включи. Седи назад, не най-место и го, обаче толкова стои назад. Дай ще го мръднем, бе, то долу е живото. А пали ли сега? Много ми е време. Така ли си беше? Сега си го приема. Още да размърда лост. Мърда. Я дай да видим. Дай. Така, штрака, да. Тук си мърда. А? Но всичките коли тук му е човек, аз лично предпочитам Ривиерата. Класически Personal Luxury купе. В духа на 70-те години. Гледай, виж колко е... Аз съм сърдил края на 60-те, но този модел излиза 71 или 72 ще излъжа. А той излиза 81, трета генерация Камаро, като нашия Firebird. Корбет чанти оригинал. Bumblebee е стара. Bumblebee от първата серия е по-стар, от епохата на тая Ривиера. Той от началото 70-те, жълто Камаро от първата серия. Но... това е по-луксозна, по-грамаданска кола, отколкото Камаро. Камарото е те наречения полникар или спортно купе, нали? Като Ford Mustang. И с това се вика полникар, тая генерация коли. Докато Ривиерата е по-луксозно купе. Full size купе. Не точно full size, но по-голямо от полникаровете. Това е те наречената лодка, виж полумина.
Това е наречената boat style задница. Страхотна. Тип като лодка. Виж, V-образно. Само първата моделна година е правена с тази задница, после я правят плоска. Изчезва това V-образното. Това е оригиналният спойлер на Z28 последните версии. А виж, това са за налягането на турбото. Уредите, виж, защото той има два турбокомпресора присъединени. Ги уредчетата, тук ги виж. Рейсинг колани OMP и тия седалки са рейсинг купувани. Единствено според мен за активно каране трябва да сложи ролбар. За безопасност, защото е доста бързо станала с тия два турбокомпресора. Камарото. Да кажеш после ще те ги не кажеш. Не ми правиш. Да. И това е доста бърза кола. Базовия мотор е 150 коня, а този е към 250 коня. Stage 2 турбокомпресорен 2-литров Mitsubishi мотор. Но той е Dodge Neon. Много бърза кола. Всичко е Mitsubishi. Всичко е Mitsubishi без емблемите. Ходовата част двигателя е Mitsubishi Lancer. Просто моделното значение е Dodge Neon или Chrysler Neon, но всичко отдолу е оризарка. Влизаш в интернет и се информираш. Мой човек, трябва да знаеш истинските американски коли. Това е истинска американска кола. Онова, това е японска кола с американска емблема. Какво беше сега с мене на бала? Една единствена в България. Palm Beach Edition. Ами, Palm Beach Edition на какво? Познай бе? Palm Beach Edition? Да. Ма нова кола ли някаква? Не. Старовремска? Монтеверди да не е било някаква? Не. Стига бе. Какво ще кажеш? Ширгерта много яхта. А пък Митко, виж какво докара Митко. Той е нашия председател на клуба, да, оригинален хот род. Искаш да те снимам на него? Не, да, в гащера. Много яка снимка ще става на хот род. Ами чай